Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешното видео, където ще гледате GTA 5 трансформиращи състезания. Както вече разбрахте, най-после се върнах в България след 17 дни почивка. И днешното видео е последното, което е от презаснетите предварително. Понеже преди да замина поради някаква причина OBS-а не е записал аудиото на Discord, в днешното видео ще се чувам само аз, а господин Корка, който беше другият участник... Ами, съжалявам, но няма да може да го чувате. Не си спомням какво беше станало, че не го беше записало тогава. Също така, искам да ви кажа, че от следващата седмица връщаме лайфовете в стрим канала, така че може да ги очаквате. А разбира се, вие ако желаете още трансформиращи състезания, не забравяйте, разчупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря... Боже! Две седмици почивка вече забравих да говоря. А сега ви оставам с видеото и ви пожелавам приятно гледане. Не бой си аз. Ай, някой взел руинър и скочи. Еми, взимайте си го. Гледай как подскачкат. Ай, това как се хлъзга. Как се хлъзга. Вече съм топ 10. И нищо не виждам. Айде, първи трансформ. Успех на всички. О, супер кола. Айде, добро. Горе-долу. Не виждаш къде караш, нали? Тия първите в момента са с мотори. Я да видим сега какво следва. С това ще бъде трудно. Не! Мале, едвам го удържах. Мама мия! Малко така надеждите за първо място се изпаряват с тая кола. Но все пак... Добре, я контролирам за момента. Защо го казах? Защо? Печели. Добре, очаквам. О! Връщаме се. Ей сега. Взехме си петата. Не. Оп. А, без дискам. Корк, получих 4 вана в едно състезание. Мале, тук добре, че леко дрифтнах. Оп, това се взриви! Първия се взриви, май! Да! Как стана това, бе? Не, на Златко му даре! Спортна кола и се завъртя. Давай, тюфлек. Можем! 50% мина. Не! Демит! Това не го видях! Ай. Почти нямам състезание без тая кола, бе! Какво получи той, че така лети? Следващия трансформ.
Оп, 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 оп. И... Нямам думи. Трети съм. Не, имам още доста. С лоша кола съм. Така да е посредствена. Избаира. Поне набира. Той се удари някъде. И този се удари някъде. То с каква кола е, бе? А! Айде, тука който не знае мапа! Можех и да го прескоча, ама не исках да рискувам. Вързало, нали? Ще спойвам на нещо. Монстъра днес печели 4 поредни. Мизерника не получаваше нито една лоша кола. Нито една. Докато аз... Да не казвам какво получих. А, моля! Моля! Това не знам как е възможно. Това не знам как е възможно. Исках да взема буст и се ударих. В нищото. Малкото ръбче. Не, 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 87%. Мога да си върна второто място или... Дай, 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 кола! Трябва да читваме! Този е с по-бавна. Така, буст, благодаря. Ох, това колко... ме изигра! Още един трансформ решаващ. То ми изкара къла. Не! А! Добре! GG! GG! Получих най-бързото нещо! Накрая! Айде! Ус! Finish line! Let's go! Внимавай с управлението на клада, предупреждавам те, не от най-лесните. Опа, гледай сега какво прави в началото. Опа, за малко да изляза от строя. Мале, как върти задните, мале, как върти задните. Еми. Първи трансформ. Да, благодаря. Карам го за 10-ти път, това чудо днес. Благодаря, шибана игра. Нервите са ми на предела на скъсване, разбираш ли? След малко ще избеснея, ще вдигна целия блок и ще си изредя целия речник от псовни, които знам. Ох. Ох. Добре дошъл. Това слипстримче. Газ! Май аз съм по-добре офроуд. И... А! Най-после! Ей, не мога да повярвам! Най-после! С 240! А така, настигам ли ви всички? Айде! Буквално съм с 250 в момента, с 270. То така, как да не печеля човек? В смисъл, като има коли, много ясно, че ще печеля. Като няма... Мале, объркахме пътя май малко. Да. Така, минахме по по-дългия. Ищо. Трансформ. О, майко, мила, това са ако беше с контакт. Какво щях да ги направя? Получих... Снегорин с една дума. Оп, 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 бабунки, бабунки, бабунки. Ау. Рип. Яйкс. Айде, айде. Къде сте първите, вторите, третите? Здравейте.
Оп, слипстрим чат, така, сега като взимам от всеки, като съм с бързи коли, това е друго вече. А така, колко ти бързи да са ви колите, с 280 влизаме в града и получаваме Еурос. А така, това състезание ще съм топ 3. Супер си. Аре бе, не мога да закача слипстрим. Добре, закачихме. Опаля. Финиша! Точно преди финиша го изпреварам! Не! Пич! Да, нас ни пусна с формули. Давай газ! Най-обичаме така да почвам от задна линия и да го печеля след това. Което ще бъде много трудно да има. Не е невъзможно. Гледай си това. Оле, то формулата колко ме засили. О, красота. Ще се шибаме. Като се удариш с някой и ставаш такъв дето прозрачен просто. А, да, мене ме Диман драгнаха, супер, благодаря. Защото си с формула. Ох, на контакта обаче. Да, няма да бъде толкова лесно, но до топ предполагам мога да стигна. 5. Скъдърно каране. И по възможност, като се блъсна, да ставам прозрачен. Първите двама са ужасно много напреде. А, е това, ако някой ми обясни как стана, пича се едно ме хвана и ме удари. Тръшване ми направи, буквално тръшване. 25-ти, надявам се, да е дългичко поне. Че ако е късо, нищо няма да направим. Така, мотор. Мале, колко добра кола ми даде. Мале, само да се промуша между тези пичове. Добре, мушкам се. На къде? Ай, мръдни да, Анди! Гере го пича, как се... Къде си? Втори! Кога стигна там, бе? Ти с какво си бил? Аха. Оле! Опресор! Мале, как се блъскат. А, да, седих се, това е един електрически май. Еми, салам алейкум. Да, виждам на майната си. Той няма да го настигнем никога. Але! Лош корк, лош! А, здравей! Не бе! Ей, морш! Върна ли ти го играта? Върна ли ти го? Айде, карма! А, така! Кармата е лошо нещо. Що ме блъскаш, бе, ей? Мале, какви са мизерни! Дай, бързо да се промуша. Не успях. Това му минах под гумата. Еми, това са избрали. Ооо, колко добро връщане, 5-ти съм. Не. То май още никой не е завършил. А! Моля! Благодаря. Аз да се буствам
от мантиремата и мантиремата ме завъртя от нищото. И после хората искат контакт. Не знам как е възможно да го иска това нещо. Има още 30 чекпоинта. Аз мога да настигна третия и втория между другото. Ама ако ми беше дало нещо по-хубаво, не полицейска кола. Ама ти блъскаш нарочно ли бе? Бах ти лошия. А беше в топ. Толко пич, какво направи бе? Оле, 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 изтървах завоя. Много лошо. Давай, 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 давай. Трансформ. Ох, те стабелки ме спънаха. О, да не получа нещо бързо, за да си задържа четвъртата. Бъфал Ес, добре. То пред мен е пучи. Не успях да взема слип. Корка Салти. Дай слип. Аре бе, пич! Дано се ударят! О, то се завъртя! Дай ми слип бе, пич! Ей, сега ще го взема! Точно преди трансформа. О, 9F! То обаче май също е с доста бързичка. Ела, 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 ела! Точно на финиша съм. А, моля то пич се телепортна. Не, ударих се! Не! Четвърти! Нищо, не е зле! От последна позиция. Опа, колко хора се спукаха гумите. Само не знам защо са добавили този неприятен саунд, когато някой си спука гумите да ти пука. Ау, има хора сладички. Ама мисля, че нямаше значение какво вземеш. Нямаме, би трябвало да са уравновесени. Оле, няколко човека отскочиха. На майната си. Аз съм вече в топ 10. Мале, мале, едва си удържам колата как подскача. Пето, четвърто. В цялата колона съм от първите. Не знам ти къде си. А! Чай, ти ли си Благо мастера, бе? Кой си ти, бе? А, чай, забравих, че името ти е цензурирано. Първи трансформ, аре да видиме. Аз съм до тука. Не, не, ти си по-добро. Даде ми... Топ най-бавни коли. Не, не може. Не давам. Не давам. О, добре, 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 няма да има завой, така че ще мога да се трансформирам спокойно. Повзеш? О. А, да, защото можеш да управляваш с мишката, не знаеш ли? Ти как мислиш се карат паркурите с мотори? Еми, като имаш някаква линия, по която трябва да караш тънка, и не трябва да завиваш с мишката, сваляш ти DPI-а на 100 и мърдаш милиметри. То иначе не мога да го минеш. Аз не знам някой нормален да завива с стрелкичките. Ох, джипче.
По принцип е добро джипче. Ама... В сравнение с спортни коли... Ау... Карах го два пъти вече. Ние сме към летището, първия се е дръпнал жестоко напред. Изтървахме. Демит! Много лошо. Това изобщо не го загледах. Не само на тебе. А, супер си. Мале, това ако не беше станало... Щяка съм толкова напред в момента. О, има някой с Rocket Voltic. Боже, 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 катастрофа! GG. Моето състезание замина заради тази катастрофа. Хлъзгаше се. Шанс! Е, нищо, то е... На мене ми дава брутални коли в момента, обаче състезанието, чекпоинтите са сложени толкова криво, че... Абе, аз мога да фана топ 3! Макар и с толкова много грешки. Опа! Айде така, ударете се. Аз затова намалих тука. Ми трето съм. Проблема е, че ми даде... Не от най-бързите автомобили. А финишът е пред мене някъде. Еми да, спокойно мога да кажа, че ще завърша трети, не мога да повярвам. Айде, GG! Добре, имаме едно първо, едно второ, четвърто и едното състезание ми се губи какво беше. Имах добри, имах и лоши моменти. Представям си как ще карам сега след две седмици почивка. Предстои обаче да разберем в близкото бъдеще. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, искате още такива състезания, не забравяйте решувайте лайк бутона да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, за да получавате известия, когато качвам. Благодаря ви, че гледахте. Бабай и до утре!